Джордж Вашингтон, Джон Адамс, Томас Джеферсън, Джеймс Мадисън, Джеймс Монроу, Джон Куинси Адамс, Андрю Джаксън, Мартин Ван Бурен, Уилям Хенри Харисън, Джон Тайлър, Джеймс Полк, Закари Тейлър, Милърд Филмор, Франклин Пирс, Джеймс Бюкянън, Ейбрахам Линкълн, Андрю Джонсън, Улисес Грант, Ръдърфорд Хейс, Джеймс Гарфилд, Честър Артър, Гроувър Кливланд, Бенджамин Харисън, Гроувър Кливланд, Уилям Маккинли, Теодор Рузвелт, Уилям Хауърд Тафт, Удро Уилсън, Лорен Джи Хардинг, Калвин Кулич, Хърбърт Хувър, Франклин Делано Рузвелт, Хари Труман, Дуайт Ди Айзенхауер, Джон Кенеди, Линдън Джонсън, Ричард Никсън, Джералд Форд, Джимми Картер, Роналд Рейгън, Джордж H. W. Буш, Бил Клинтън, Джордж W. Буш, Барак Обама, Доналд Тръмп, Джо Байдън, Доналд Джей Тръмп.